Гледахте епизод от серийния анимационен филм «Тайнствените златни градове», представен от Диема Вижен. В ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Кристина Ибришимова, Ангелина Славова, Петър Чернев, Николай Николов. Преводач Златина Тенева. Тон режисьор Стефан Дучев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Cities of gold, children of the sun. Someday soon you're gonna find that your destiny holds the secret, holds the key.